Галерия Париж прави 8 години и ти си свързан с тази галерия. Да, свързан съм още от първата година с Галерия Париж. Вече 8 години работиме заедно, слава Богу, всичко върви идеално. Като по вода, Боби и Надя са много свестни хора, много отдадени на работата си, обичат много художниците, помагат много на изкуството и слава Богу, че има такива хората, да ни има и нас художниците. Сега Галерия Париж на ново място. Да, Галерия Париж на ново място. Мисля, че няма кой знае каква разлика между старото и новото. Галерията е известна, името е, хората знаят Галерия Париж, така че просто само трябва да научат нови адреси, да заповядат в новата галерия на изложителя. Всичко слънце, няма сянка. Не, има и сянка. Като при всеки човек имам и тъжни моменти, имам и весели моменти. Опитвам се тъжните да ги забравям по-бързо, веселите да ги помня по-дълго. А какво е така, къде е светлината? Светлината е сред природата, намирам аз светлината. И сред малкото близки хора, които имам приятели, които много ме радват с сърдечността си, с приятелството си, с общуването ми с тях. И най-вече седа си във Враца. Всеки ден ходя по 2-3 пъти сред природата във Враца. Балкана е много близко, самия град е разположен като в Орлово гнездо, сред скали и сред планина. И има много екопътеки, много хубави, приятни за разхождане и там се разхождаме с съпругата ми. А Господ? Има го и Дедо Божи, той е навсякъде, и в София, и във Враца навсякъде. Той всичко вижда горе от високо. Да. Той е единствени контрапункт двоице Мардинова. Това е уникален контрапункт на двама автори, които могат да се нарекат. Единият може да се нарече художник на тъмнината, другия на светлината. Художника на тъмнината е Предраг Миличевич, а на светлината Росен. Ние смятаме Росен Рашев за изключителен творец и неведнъж сме го награждавали за творчеството му, не без причина. Също така смятам, че го намирам и за наш голям приятел и близък сътрудник. Съществува огромен интерес. Именно за това говори факта, че организираме голямо международно биенале, в което взимат участие творци от 30 държави и то творци с желание да влеят в съвременните течения нова продукция на наивното изкуство. Има ли нещо характерно за балканското наивистично? Постои ли нещо ще е характеристично за балканско наивно уметност? Sad ste malo načeli jednu tajnu. Тук малко траснахте в една моя малка тайна, в един нов проект, който подготвям, който би трябвало да включи специалисти от всички балкански държави, които се обединят и да направят обща експозиция, общо представяне на балканското наивно изкуство. А има ли нещо като общо усещане в наивистичното изкуство? Da. Ta duboka ukorenjenost u tradiciju. Elementi narodne umetnosti takođe. Съществува дълбока вкорененост в традиционното изкуство, в народното изкуство, народния фолклор. Значи, това беше идеята на кураторката и директорка на музея в Ягодина да кръсти излобата в ъгъл, моя позитивизъм в моите картини и драматичността на Предраг Бербериан в неговите картини, да се противопоставят една на друга двете гледни точки и да си подадат ръка в същото време. И излобата така е подредена, всеки е в един ъгъл разположен на по две стени и картините са едни срещу други. Виждам, че всъщност Предраг, ние сме приятели с него, не е чак толкова драматичен, колкото го изкарват, нали, колкото че бил тъмнина и така нататък. Напротив, човека има много поетични работи, много нежни работи. Просто понякога приема някои неща явно в живота по-драматично, друг път по-лирично, по-поетично. Аз също в моите работи имам в някакъв
драматизъм, така че мисля, че и двамата автори сме лирико-драматични. Да ми е Медина, па нек буде, šta bude.